Баклавата е един от любимите ми десерти и съм супер щастлива, че попаднах на видео в Инстаграм, където приготвят нейния алтернативен, по-здравословен вариант. Веднага реших да го пробвам и след това да споделя с вас, защото се получи наистина супер вкусно и много близък вкус до оригиналната баклавичка. За кори за баклавата ще използвам 3 тортили, които ще редя една по една, като ги редувам: тортила, която намазвам с масло, отгоре поръсвам с натрушени орехи, отново тортила, завършвам с нея, нарязвам на парченца, заливам с масло и запичам на 180 градуса за около 10 на минути, докато тортилата хване загар. Докато се пече, през това време ще си приготвя соса, с който ще залея моята импровизирана баклава. Соса ще се състои от вода, ще подсладя с еритритол, малко канела и парченца портокал. Когато се запече моята